Здравейте! Тук съм, за да ви представя нещо удобно и практично. Ето, купих я наскоро и наистина съм много доволна. Това е детска количка модел Avio на марката Lorelli. Тя притежава висока мобилност, пригодна за всякакъв вид условия. Модерна визия и удобство за вас и за вашето дете. Количката е снабдена с два коша за новородено, както и многофункционална седалка. Има също така и седалка за автомобил. Мъжът ми разбира от тези неща и веднага забеляза, че конструкцията е алуминиева, което я прави едновременно изключително издръжлива и лека. Тежи само 13,5 кг. Вижте, дръжката се регулира спрямо ръстът ви, а позициите за детето са достатъчно много. Наистина ми хареса това, че както седалката, така и облегалката имат достатъчно много позиции, най-атрактивната от която е възможността на детето да гледа с лице към вас. Управлявам количката Avio с лекота. Предните колелета се движат много лесно, а задните са снабдени с амортисьори за по-приятно возене. И не се съобразявам с капризите на времето, понеже количката има селник, който е сгъваен. А при по-студено време, тя е снабдена с покривало за кръчетата на детето. Косатката за кръчетата на детето е подвижна, което прави количката още по-комфортна, независимо от растежа на детето. По принцип не нося много багаж. Вижте, всичко е тук. За вашите и принадлежностите на детето ще разполагате с кош за пазаруване. Също така и с чанта за аксесуари. Харесва ми и я препоръчвам на приятелите. Avio е един много добър модел детски колички на марката Lorelli. А, ето и още нещо.